Твой ден продължава. Стъпваме на политическия терен заедно с Цветанка Андреева и професор Евгений Дайнов. Здравейте и добре дошли при нас. Добре сме ви заварили. Много интересна става обстановката след изборите. ГЕРБ ще решават и ще кажат финално какво ще правят с тази сглобка и дали ще подкрепят правителството. Вероятно към края на седмицата. В събота са във Велико Търново на поредно национално съвещание, където ще бъде поместена да и темата. Ги ще минете да ги видите. Да ми дадете съвет дали да подкрепят или не. Шегувам се, разбира се. ДПС също промени. Оставка на Карадая. Ахмед Доган се завръща активно до февруари, когато ще бъде избран нов лидер. Пеевски вече е председател на парламентарната група. Доколко това ще се отрази на актуалната политическа обстановка? Има ли някаква значимост, някакъв знак, който в момента дават от ДПС? Госпожо Андреева, като дама, започнете първа. Ами, мисля, че ролята на ДПС от тук насетне само ще се увеличава. Особено на фона на искания вот на недоверие, който е свързан с национална сигурност и отбрана. Ролята на ДПС като про-евроатлантици, такива за каквито те настояват, че са, ще бъде ключова. Защото това е онази линия, която БСП пък и президента Радев отстояват вече от много години. Още когато президента беше и генерал, сега ще се заговори отново за изтребителите и целият този опит да бъде саботирана всяка една модернизация с про-натовско оборудване. Така че ролята на ДПС надскача просто коалиционен партньор за някаква конституционната промяна. Така, добре е да бъдат в поддържащото мнозинство в парламента. Професор Дайнов, вие какво виждате в всички тези събития, които се наредиха през последните 2-3 дни буквално? Отзвук от изборите ли е това или предварително начертан сценарий по отношение на случилото се в ДПС? Виждам хора, които седят и си чертаят нещо на един лист и са много доволни от себе си, който някакви планове, стратегии, тактики и прочи, които няма как да излезнат. Значи тук имаме две линии на поведение на Бойко Борисов и на Пеевски. Бойко Борисов, който не иска да влиза в списъка Магнитски, Пеевски, който иска да излезе оттам. Бойко Борисов иска да не влиза в списъка Магнитски, като се прави на невидим, като се крие зад ППДБ и като смигва към Държавния департамент и към Брюксел, казва е ход. Момчета, аз съм вече от нашите. Аз съм, вижте, тия либералите, аз ги крепя. Не ме гледайте много. Аз съм от добрите. Пеевски прави точно обратното. Той мисля с фрапантна видимост, със създаването на впечатлението, че той командва парламента, а очевидно иска да създаде впечатлението, че командва правителството, с тази фрапантна евроатлантическа видимост. Той пък иска да излезе от списъка Магнитски. Нито едно от тези неща няма да доведе до някакви сътресения или мащабни промени в балансите на властта и на политиката в България. Най-малкото защото така отстрани може да гледайки, може да си кажем, сега като се върнат Доган и Пеевски, ще направят нещо страшно интелигентно и ДПС ще стане първа сила. Няма как да стане. ДПС е паднала на 200 000 гласа турски. Да не забравяме последния път Доган, като водеше изборите 2005, бяха 644 000. Сега са 200 турски и 70-80 ромски. Хилядица, няма как с този багаж да станеш голяма и важна партия, колкото и да спадат другите. Значи другите спадат, но с 200 000 човека няма как да бъдеш да решаваш съдбата на урожая, както казват руснаците. В този ред на мисли, госпожа Андреева, означава ли това, че сглобката изглежда според вас като политически наблюдатели не под риск, а по-скоро говорим за политическо его, поведение за избирателя, за електората, за доверие, което те първа да натрупваш и да печелиш. И онова поведение, което да покаже вие без нас не можете. По примера от вчера, липса на кворум, ГЕРБ и ДПС не се регистрират. А пък продължаваме промяната Демократична България, казват, ние ги чакаме, те трябва да дойдат, защото имаме бюджет, който да разискваме и редица други законопроекти.
Това беше съвсем очакван така, даже не е и сценарий, по-скоро ден, два, три седмица след местните избори. Всички очаквахме да видим резултатите, които в крайна сметка препотвърдиха това статукво. ГЕРБ, Продължаваме промяната като коалиция, която носи изпълнителната власт в държавата. Мисля, че от двете страни се чуват много повече хвърляне на мостове и желание да се оздрави властта, като се предоговори, отколкото така внушаваните очаквания, че ще се щупи сглобката, ще се развали коалицията. Общо взето и резултатите на местните избори показаха, че е безалтернативно това мнозинство към днешна дата и в съвсем така краткосрочен план. Така че не мисля, че ставаме свидетели на много радикален тон. Напротив, говори се по-скоро технократично как да се предоговори да се изгради коалиционно споразумение, според мен. Професор Дайнов, отражението от изборите го наблюдаваме сега в тези разправи между двете страни на тази сглобка не коалиция. Ние наблюдаваме откласи от отражението, ехо от отражението. От истинското отражение на тези избори, че ГЕРБ и ДПС разбраха за свой потрес, че гласа и политическото присъствие на ППДБ е много по-жилаво, отколкото те си мислеха. Дори... че това няма да се разпадне като пясъчна кула, като изсъхне пясъка. Днес чухме и Делян Певски, който каза, няма алтернатива, това евроатлантическо правителство. То трябва да, да, може да издържи до края на 24-та година, да се мине и през ротацията. Възможно ли обаче да има заявки преди ротацията за смяна, например, на министри? Защото ГЕРБ казаха, имаме критики към управленската ни обща програма и към законодателната програма. Има риск, на който ГЕРБ не, Бойко Борисов не го е изчислил. Рано или късно ще има някакво партийно събиране на ГЕРБ, където ще му направят бунт. Може би това ще бъде сега в събота в Велико Търново. Мислите ли, че е назрял момента, в който хората в ГЕРБ да застанат срещу лидера си? Хората в ГЕРБ с самочувствието на победители във всички избори последните 10 години, включително на последните, сега са сложени да играят подкрепеща роля на вторите и общо взето са в обслужващ, те са обслужващ персонал на ППДБ и това няма как да им харесва. Има ли сигнали, че този момент е назрял и че нищо чудно да се случи сега в събота? Това неизбежно ще стане някакъв бунт вътре, защото ще кажат, ма що ние сме обслужващ персонал на тия, като ги бихме. Дали ще стане сега събота, не знам. Ще се завъртя покрай, ще видя, ще разбера къде се събира, ще направя някоя магийка отвънка, ако може да се изпокарат още от сега. Госпожа Андреева? Ами, вижте, мисля, че ГЕРБ нямат нужда от слаб партньор. В този смисъл е добре, че Продължаваме промяната. Наистина се стабилизираха, защото те бяха под риск трайно да изчезнат от партийната система. Нали? Тренда е надолу и при тях, очевидно. Колкото по-силни са и двата партньори, двата първи партньори в тази власт, колкото са по-равнопоставени, толкова властта ще бъде по-смислена, по-взаимно контролираща се и в крайна сметка по-ефективна. Защото ротацията е договорена. В ръцете на ГЕРБ е да прецени дали ще завърти ротацията, разбира се, като предоговори властта, между другото от позицията на първи по резултати, или пък няма да се стигне до сглобката. Със сигурност има недоволни вътре в ГЕРБ, това, което казва професора, но мисля, че гласовете на разума сочат съвсем друго поведение. Да направим едно разграничение, или поне аз си мисля, че има разлика между двата избора, местните, които преминахме сега, и парламентарни, евентуално бъдещи. Може ли на база резултатите от местните избори политическите формации да си правят не до там, може би, чистите и прости математически сметки? Кой е победителят и кой е губещия? Какви са нагласите в хората, когато говорим за парламент? Избори, защото при местните избори си имаме мажоритарен вод, своеобразен, и по-скоро сякаш и според социолозите личността на дадения кандидат е тази, която води, а не партийната структура и партийния електорат. Точно това е голямото забележителното нещо в тези избори, че ППДБ, които нямат структури из цялата страна,
нямат физиономия с цялата страна, успяха така добре да се представят на местни избори. Като идеята е, че те, бидейки съсредоточени някакси на национално ниво, по-трябва да са им лесни националните от местните избори, но се представиха удивително добре точно като за местни избори и извода тук е следния. Поне по техен адрес. След като в тези сложни избори, в които всъщност те не са така вкоренени, че да могат да правят победи, те така добре се справиха, иначе на парламентарни би трябвало да се справят по-добре. И което вече променя начина, по който всички останали ги гледат. А пък за ГЕРБ, нещо, което аз говоря от 2019 година и ми се присмиваха социолози, че на ГЕРБ е счупен гръбнак. Селата и малките градове, което им беше Хинтерланда, това 2019 още се видя, че става. В момента вече се вижда се в резултатите. Значи как така Варна се върна в границите на Република България? Тя беше съветски анклав. Как така се тръгваха Варна? Пазарджик. А Благоевград. И на толкова други места сигурни уж имаше балотажи. Така че и ние ще видим това нещо. Ако няма бунт сега в събота в редица на ГЕРБ, цупенето на ГЕРБ ще спре. Те в момента се цупят като деца, ще спре цупенето на ГЕРБ, ще спре перченето на ДПС, защото ППДБ са по-жилави и устойчиви, отколкото изглеждаха. Тук, продължавайки мислите на професор Дайнов, госпожа Андреева, понеже заговорихме за Варна, вчера едно от най-споделените заглавия в медиите, в сайтовете, беше, че Бойко Борисов отлъчи Славена Точева. Това е дамата, депутата на ГЕРБ, с най-много преференции, което напуска парламента. Цитирам колегите от Офнюс в момента. 4 дни след местните избори, които в родния град Варна, издигнатият отново от ГЕРБ Иван Портних, загуби изборите. За Портних, край морето се говори, че кампанията му за местните избори била подкрепена от една фигура. А за Точева се твърди, че е в близкия кръг на същата тази фигура. И се смята, че това е познанство, така е осигурило тези рекордни преференции. Отново казвам, цитирам колегите от Офнюс. Тя обаче е отлъчена в момента като депутат. Да, информация излезе, че това е поискане на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов. Каква е тази сюжетна линия? Аз, разбира се, мога да анализирам само публично известните факти. Вижте, струва ми се, че не може да има никаква еуфория по повод на която и да е политическа сила като резултати от местните избори, най-малкото заради тази трагично ниска избирателна активност, която е свързана наистина от една страна с умората от политическата криза, която продължи 2-3 години, с компрометиране на технологията на вота, но най-вече според мен имаше лоша селекция на кандидатите. И тази лоша селекция беше както при ГЕРБ, така и при Продължаваме промяната. Видяхме го и в София, виждаме го във Варна. Нали? Така че... Въпросът ми тук е, вижда ли се стремеж в Борисов, където да има изчисти съмнение, опасения да се дистанцира? Това е качество на Борисов. Това. Той винаги, когато някой има съмнение, казва, иди в съда, първо нека да те оправдават, ако си министър. Случая явно става въпрос за чисто организационно решение на място. Професор Дайнов. Борисов има свойството да ползва хората като носни кърпички за еднократна употреба. Нещо го е ядосала, някакъв риск е видял в тази жена. Аз нямам представа какво става с нейните преференции. Захвърля на бунището на историята, откъдето никой не се е върнал. Между другото, той когото е фърлил, он и там си остава. И за да завършим равносметката от тези избори, каква е, ако искате да погледнем и към начина, по който гласуваме, всички скандали, които се провождаха тези местни избори, с отмяната на машинното гласуване, връщането на балотажа, с всички тези дискусии, кое как се манипулира, което внася допълнително недоверие, разбира се, в изборния ни процес. И тепърва за 25 пореден път най-вероятно ще бъде променен изборния кодекс. Това, разбира се, е заявка на политическите формации, които тепърва ще сядат да обсъждат и да предлагат промени. Най-вероятно това ще се случи наистина. И все пак да кажем, че изборите бяха легитимни, те са признати. Оспорват се за София, между другото. Това да не го пропускаме. Те се оспорват не от гледна точка на самото провеждане, там евентуално да се броят, нали, на ново гласовете. Да. Така че изборите бяха легитимни, пак казвам, препотвърдиха се отношението на властта. И най-малкото, защото се видя, че няма алтернативна опозиция, която може да сформира друг тип управление на държавата.
Аз се налага пак да излеза тук като безпринципен оптимист. Значи, новините са само добри. Първо, Възраждане с чупих. Те никога няма да управляват страната. Камо ли да пъхат такива като нас в концентрационни лагери. Второ, ГЕРБ се разпада, макар и бавно, се дезинтегрира, т.е. няма как да върне модела Борисов, онзи феодален модел, в който живеехме. София възстанови, макар и трудно, облика си на европейски либерален град. Варна вече не е съветска територия. Във Варна вече няма опасност да се обявят Варненска съветска република. Тя се върна в България. Чудесни новини, както да ги погледнеш. Благодаря ви за този анализ, благодаря ви за това гостуване. Ще ви очакваме отново в нашето студио. Уважаеми зрители, реклама и продължаваме напред до 12, така че бъдете с нас до самия финал.